Conocer a alguien en búlgaro. Conversación. Здравей! Как се казваш? Здравей! Как се казваш? Мария. А ти? Мария. А ти? Аз се казвам също. Аз се казвам също. Откъде си? Откъде си? Аз съм от България. А ти? Аз съм от България. А ти? От Франция. От Франция. Как си? Как си? Аз съм добре. Довиждане. Аз съм добре. Довиждане. Довиждане. Espero que esto te haya sido útil.